Господа, на третия епизод на Терариум ще търсим нещото, което се нарича Саумил. Да, това май някаква машина. Аз мисля, че е предмет. Най-големият ми враг в тази игра! Рибата! Убих я! Идвам при теб. Някакво тъп. Имам отвара за кръв. Аз намерих пещери. Фак! Става да се разхождам. Тим. Ко става, риба? Това ходи бата се едно ден си. А то още ли вали? Да. Момът! То наистина... дърветата са пораснали, които се съдиха. То наистина, това е такъв... Дъждовна гора. Да, защото постоянно вали. Фак, буклука, летящата риба. Тире е най-големия гадняр в тази игра. Гони ме! Как го ударих? Имам само един торч и това е проблем. Това ме гони летяща риба. Убих я. Добре, аз имам гел, ще му си направя 8 торча. Аз мога да направя сапфирени торчове. Как за бога ти се озовала тука? Що за скапана риба летяща ще се озове в пещера? Как за бога е дошла тук? Аз брат мога да направя сапфирени торчове. Омага, не ги прави, ще си купим сапфирите просто. Нима вече има много големи дупки. Наистина, прав си много. Ау. Брат, виж, цъкни тап, аз ще виждам. Какво? Цъкни тап за мапа. Виж, ти се прави голям и виждаш на по-далече. Не. Нищо не става като цъкна тап. Дай пак. Нищо не става. What the fuck? Ано на тебе контролите си по-различни. О, супер, още една пещеричка. Омага! Тук Направих си терарията на голям екран. Мен си ми е на голям екран. Не бе, не на прозорец. Как? Не знам как бутон ни стана. Какво ти цъкнал? Не знам. Такова наистински голям, не знаеш какъв, нали? What the fuck? Знам, някакво много яко. F2, F3, F... Не бе, не цъкав цъках и... Сега ще кажа, буклук мръсен! Не, на мен не става. Ето тука. Ми цъкнах нещо. И то ми... И се опре. И то ми даде, разбира се, едно цъкам някакъв грешен бутон. И ми пусна. То червей почти умря. Дали ти как за бога си слизал в тази пещера, как не си умрял? Ми брат, аз копая. Аз не съм се спускал. За малко падна пак. И разбира се, пак ми бъгва. Това ми бъгва онова, дето е. Нали знаеш стената от дърт? И след това има надолу друга стена. Еми тя ми бъгва. Добре, аз трябва да слизам по лесния начин. Минаха 5 минути от клипа. Окей. Аре, ще минат още 5 и го спираме. Не, около 11 трябва да е. Искам на 11 минути. Добре, значи ще чакаме да стане и 32 и го спираме. Аз в момента не си виждам, че са копа надолу след тебе, защото ако падна се разможа. Аз виждам лице. Не. Да. Виждам те с таб. И как ме виждаш? Мен не ми става. Ами на мен контролите са ми различни. Внимавай, голяма дупка! Ей, тук вече е много голяма. Чай ще скоча от другия край. Хоп! Фък! За малко. Хоп! Хайде без скочи, скапан герой. Внимавай. Не голяма. Много голяма. Добре, почти стигна при мене. Най-вече би трябвало да мога да скочиш. Буф! Ей, тук вече надолу съм аз. Тук долу съм аз. Ето ме. What the fuck? Брат! Ела, бързо качвай се! Що? Ти видя ли тук какво има, бе? Тук има полей! Я? Ела?
Тук не го ли види? Виждаш ли го по лелея? Чакай, спри. Той трябва да убие желе. Тук има дърво, това е къща. О, макъл, долу има честове. Виждаш ли? Да. Бати якото. Брат, защо ги бутна към мене? Какво да ги правя? Какво да направя? Ами, защо идваш насам? Как? Какво да ги... Оф, стай, просто слезени. Гати, човек. Да, аз съм ти виновен. Ами ти си виновен, защо идваш насам? Какво да правя? Да стоя да гледаме. Ама, защо просто не изчакай аз да дойда двамата ли ги погнеме? Това е нещо като къща. Ти как не го се Да знаеш, когато ги убиеш, ме чакаш там, не отваряш честовете. Искам да ги отвориме двамата. Да, двамата няма как да ги отворим. Не бе, просто да изчакаш и аз да съм там. Това ли е прохода? Да. Дали как не ги убивам? Аре бе, тъпо зомби, нещастно. Аре бе, тъпо желе. Нещастно. Ето вече ги бия, най-после. Аре бе, яш. Motherfuckers, яще. Аз просто мятам копията от теми и ги удрям. Дали тия жълти... Аре бе, тъпо. Фак! Едно скочи чак при мене. Те са трилион, много са дразнещи. Те са около 5. О, фък. Какво? Брат, на 5 кръв съм. Аз какво да правя? Нищо. Уау, виж, тук има нещо като каменно-дървена стена. Окей, взимаме това. Самайте стена. Нещо като... Дали тук има някакви много... Такова. Надолу има мина. Видях прилеп май. Окей, аз започвам да взимам това... Каменно-дървена. Брат, тук. Че има такава стена, виж, има. Ето я. Каменно-дървена стена. Окей. Винаги съм искал такава. От какво умрях? Аз подкъде знам. Аре, колко стана? Гати, аз брат, няма как вече слезна долу. Колко стана? И 29. И ние колко свършваме? В 32. Гати! Това е сега, не се нерви. А какво да не се нерва, брат? Аз не мога слезна вече. Ми гледай, че е тъмно. Ти се мяташ, нали? Не се мятам. Опитам се колкото се може повече да не ми взима демидж. Ти си гледай, Демичо. Но той гати тия идиотски глупашки зомбита навсякъде. Май нощ все пак. Вече не е нощ. Добре. Изчезвай бе. О, фък. Да, аз чупя това. Чупя камън на дървената стена. Добре. Ама няма да правиш никакви други действия без мене. Изчупих и полюлея, оня. Ама без нищо друго, без да това чесва, без никакви такива. Споко. И троших малко пода, не? Фак! Буклук, време е за... Добре, ще свърши епизода, когато слезна при тебе. Тон. И когато отвориш честа. Аз сега копая. Окей, близо си. Чупи, аз видях прилеп. Сега ако и той те убива, просто супер. Аз съм чел, че и той те бие. Сериозно? И прилеп Фук! и умря пак. Гати тъпата игра. Не е тъпа. Ти си тъп. Ти просто нещо те уби и веднага най-тъпата игра. Като Team Fortress. Не ти тръгна и гати тъпата игра. Аре да отворям ли честа? Не! Добре. Сега вече слизам. Добре. Ако и стане слезна, я трия. Да! Етапа се. Дали ще пих половината стена, имам Добре, вече свърши времето, ама още не. След малко слизам.
В тия букуци се насламчиха тука, като някакви... Липа ще чака докато слезна. Няма мога качиш. Колко е голям вече? Ами, вече минаха там. Ама Вече и 32, значи е някъде 11 минути. Е! Какво е, хе? Дам ти 4 минути. I was gonna save you, fuck you, time. Ето. 113. Уохо, имам 113. Пънкет уау. Това здравен. И каква е тази загубена къща на средата на мината? Защо няма такива на горния свят? Не знам. Като го казвам така, се едно съм някакъв подземен гном. Горния свят! Умри! Умри, гад Желенска! Жененска ли? Еми Желенска, нали е желе? А, Жененска, на мен се чу Жененска като Не жена. бе, Желенска, гад! Ще те ударя с меча. Не смей да скачаш. Е, ти скочи. Бум, умря, бум, бум. Умря направо с мазах. Той ти де! Аз ще Айде. отворя честа. Аз ще го отворя. Вътре има полшанка, огнени стрели и 5 хелтинг полшанки. Ще ти дам Чакай, 2. мърни. Чакай, ети 2. Не, аз ги спих. Чакай, ети 2. Ама, махни се от честа. Май ти 2. Махни се от честа. Аре бе. Ето. А не брат, би трябвало в тия златни да има специални айтеми. Какво като са златни? Взел си го, нали? Знам. А сега Взел си златния айтем, нали? нямам златен айтъм. Взел си айтем Не от съм златен. взел айтъма. Няма нищо. Освен на това полюлей, дед го намерихме тук горе, откъдето влезохме. Това е. Ах ти! Добре. До скоро. Това беше трети епизод. Скоро очаквайте Чакай. четвърти. Фак! Златен чест! Надолу! И довиждане!